Здравейте, дами и господа, аз съм Иван и тук сме с Борко и Кристиян. Играем ту Legit сървъра. Аз съм с моята жигулка, както винаги. Ето, седнала поза съм. Сега така... Ето един гангстер! Така ще го пукам, докато карам. Ей така. Трябва да съм много внимателен. Елайте към завоя на CJ с хубаво тълпа. Аз трябва да бягам, дами и господа. Защото ще умра. Оле-ле-ле, човек! Оле, още един! Але, цели ме! Бегай! Аз бегам от някакъв, дами и господа! Дали ще ме убие? Не! Бягам към моста! Къде са? Аз съм към моста! От CJ Scoot дека и надясно. Карай ма, бавна количка! Точно, сега станеш бавна, допреди малко 100 км в час караш. Арно, аз тръгвам на към Гроув Стрит. Целиха го един път и с капа, някой има ли пари да ми ги дай? Много е бавна количката. Сега кидо да ви изтепам. Пуф, пуф. Айде, тук някакъв умря. Минавам, взимам айтемите и се маха. И аз так... Аз правя биколка! Бегам. Айде, оговорка имаме към нов мост. Направо от Гроув Стрит и първия мост. Завивате. Еле надесно, като завиш. Стиля се. Аски. Мисля, че около 3 минути е клипа, не знам. Вижте какво пише в чата. Ай, Кристо, тръгвайте на към този мост. Борко! Кажи нещо, де. Зрителите очакват. Крисо, айде да, аз къде ти кажах да дойш? Аз едва се катера с тази жигула. Аз съм на мосто, хора, аз съм към Гарфилд. Аз съм към Гарфилд, идвайте, ай! Какво? Да, знам, че името ми е. Айде, идвайте на към мосто, ако не аз бегам. С количката. Борко, некой ако иска да дойде се вози в количката, да дойде към мосто. Отдесно. Аз, веднага, айде идвай. Борко, не бегай. От Гроув Стрит направо. Не, имам път. Борко, това ти не си хедони смели. Крисо, ето те, Крисо. Крисо, ето ме, обърни се, аз съм това. Не! Не бех аз. Ай са, ело пак там. Декте те паха. Аз съм това. Аз съм там. Чакам те.
От Гров Стрит надесно. Не ли направо? Абе, от Гров Стрит надясно. Елелеле. Дами и господа, клиповете ще са по 10 минути. Айде! Съм мафиот. Този клип го правим за Rose Games BG, който съм му фен. Ето те, Кристияне. Ето те, бе! Абе, не се прави! Видяме вече! Видяме вече, Крисо, идвай! Идвай, следвай ме! Следвай ме! Следвай ме! Много си бавен, Крис. Много е бавен, Кристиян, нали, дами и господа? Пишете в коментарите. И Роса, ако гледаш този клип, сме ти фенове. Не, бе, Крисо! Заради теб си... не! Баба ми! Заради теб си изгубих количката. Ай, бе, следвай ме! Опа! Cars can be directed controls to a horse. Не бях аз този път! Този път не бях аз, честно! От Гров Стрит, бе, Борко, мосто! Бъгн! Добре, ще паузирам клипа, докато разбера какво става. Дами и господа, нещо бъгнало, не знам. Ева пак там. Тъкър. Бегай! Прави биколка около Гров Стрит. Всяки направя с количката. Идвай! Добре, де! Еми, това е ПВП! Яла с мен до гъншопо. Малко е далечко, ама поне аз няма да се измора. Дръпни се! Оти... Добре. Айде да говорете нещо! Да се върнем, от обърках пътя. Ти дек си дек. Виж ме. Идвай бързо. Мърдай. Ти изкарах пищово, видяхте, да. Да. Само да видя колко е по-дами, господа. Еми, добре, дами и господа, това беше за днес и чао!